Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Стамен Белчев вече не е треньор на ЦСКА. С него напускат и тримата му помощници. Поне до края на сезона новия наставник на червените ще се казва Христо Янев. Днес пък играчът на Левски Роман Прохаска получи наградата си за футболист номер 1 на 31-я кръг в елита в анкетата на Преско България. Роман Прохаска все още няма договор с Левски, но призна, че не мисли по темата. Концентриран съм върху само да спечелим финал и да вземем купа. Това ми е в главата. Нищо друго не мисля и ще видим какво ще стане после. 29-годишният полузащитник бе обявен за футболист номер 1 на 31-ят кръг в Първа лига, като събра 9 от гласовете на 18-те треньори в анкетата на Преско България. Той вкара един от двата гола за успеха на Дверея с 2-0, а в предишният кръг също се разписа и при 4-0 срещу Берое. Променихме схемата на игра. Играме с различна схема, която за мен лично ни така заради нея подобрихме играта доста. И не знам, влезнахме в форма. Повечето футболисти се намират в добра форма и също и това помага. Левски може да спечели трофей този сезон, като излиза в финала за Купата на България срещу Славия на 9 май. Аз даже го казах на футболисти, че още нищо не сме спечелили, че имаме финал и то няма да е лесен мач за нас. Със сигурност. Все пак си е финал, така че и с който да играеш финал, няма фаворит, няма си... Не се знае какво ще стане, как се случи нещата, така че трябва да дадем всичко от себе си и се надявам, че ще го спечелим. В петък Левски приема Ботев Пловдив в среща от 33-ят кръг на първенството, но двубоят ще е по-специален, тъй като ще се играе на рождената дата на клубната легенда на сините Георги Аспарухов Гунди. Футболната среща е с начало 20 часа, а преди това ще има и специални тържества на стадион Георги Аспарухов. Спортно-техническата комисия към Българския футболен съюз обяви програмата до края на сезона в първата ни професионална футболна лига. В първия бараж за Лига Европа Черноморе ще приеме тази събота от 17 часа на стадион Тича Септември София. Реваншът между двата отбора е следващия петък, 11 май от 17:30 в столицата. Спортно-техническата комисия към Българския футболен съюз обяви програмата до края на сезона в първата ни професионална футболна лига. Черноморе ще посрещне Септември София тази събота от 17 часа на стадион Тича в първия плейоф за Лига Европа. Реваншът е следващия петък, 11 май от 17:30 в столицата. Ако успее да елиминират Новака в елита, моряците ще се справят с следващия бараж срещу по-добрия от двойката Славия Локомотив Пловдив. Тук победителят отново ще бъде определен два мача на разменено гостуване, като в първия на 16 май варненци са домакини, а реванша е на 19 май. Ако възпитаниците на треньора Илян Илиев преодолеят и това препятствие, то на 24 май ще гостуват на Левски или Берое, като всичко ще се реши в един матч и победителят ще участва в Лига Европа. В баражите за оцеляване по същата схема ще срещнат отборите на Етър срещу Пирин и Дунав срещу Витоша Бистрица. Родените през 2004 година надежди от школата на Черноморе с треньор Станислав Стоянов загубиха финала на силния турнир в Сопот от Ботев Пловдив с 0-2. И така пропуснаха възможността да участват на мини-световното първенство за тази възраст Готия Къп в Швеция. Ботев Пловдив победи с 2-0 набор 2004 от школата на Черноморе в финалния матч на турнира в Сопот. По този начин канарчета си осигуриха място на силния турнир Готия Къп в Швеция, което е своеобразно мини-световно клубно първенство в тази възраст. И така се реваншираха на моряците за загубата си на финала в напреварата през 2015 година. Иван Аврамов откри още в третата минута след грешка на стража на варненци, а Иван Иванов удвои преднината на своите в 13-та при заучено положение от пряк свободен удар. След почивката пловичани намалиха оборотите и играта бе равностойна. Предварителната група, варненци с треньор Станислав Стоянов, победиха отборите на Славия с 3-0 и Лудогорец 2-0 и завършиха наравно 1-1 с Берое Стара Загора. Сега се връщаме към големия успех, който постигнаха националите на българската карате Кьокушин федерация, които на откритото първенство на Япония завоюваха общо 10 медала. Ето какво заявиха веднага след пристигането си на летище София днес шампиона Ангел Вецов и сребърните медалисти Стилиан Петков и Димитър Димитров. Титлата завоюва Ангел Вецов и не скри вълнението си от успеха. Чувството е неописуемо, направо нямам думи, много е хубаво. Пожелавам на всички другия път да се представят по-добре, всички да вземат купи. Най-тежката ми среща беше на финала с един испанец, който се оказа много корав. И играхме с всичките продължения и накрая го надиграх и дигнаха за мен. Стилян Петков и Димитър Димитров останаха на крачка от златото и завоюваха сребърни медали. Бях щастлив по-скоро от постижението, което постигнах, защото все още съм млад, имам още много да постигам в този спорт.
сигурен съм, че другия път ще успея и първи да стана. Всяка загуба, тя си носи опита с нея. Малко съм разочарован, да, исках, разбира се, да стана първи, но радвам се и на второто място. Още две сребърни отличия за Васил Димитров и Марила Любенова. Бронзовите медали са 5 на Красимира Мирева, Валерия Лозанова, Виктория Наскова, Георги Иванов и Иван Попов. За Спорта On Air, Александър Ангелов. Баскетбол с нощи варненският Черноморетича бе на крачка да понесе изненадата, но все пак отстъпи на Левски Лукол с 79 на 81 точки във втория четвъртфинален плейоф на Националната баскетболна лига при мъжете. И след 2 на 0 успеха, сините продължават в битката за медалите. Левски Лукол е на полуфинал в плейофите на Националната баскетболна лига при мъжете, след като с нощи елиминира Черноморетича с 2 на 0 победи. Столичани затвърдиха мощието си над варненския тим при гостуването си край морето, което бе спечелено много трудно с 81 на 79 точки. Така сините продължават напред към последните 4 отбора, които ще се оспорват разпределението на медалите. Столичаните водиха на почивката с 46 на 33 точки. Те задържаха добра разлика и през третата част, която завърши при 64 на 52 в тяхна полза. Тогава обаче моряците дадоха всичко от себе си и около 2 минути преди края на двобоя чудото изгледаше възможно, а разликата бе само точка. Но времето се оказа крайно недостатъчно за варници и така Левски Лукол продължава към полуфиналите. Николай Стоянов изигра фантастичен мач срещу родния си отбор и вкара 19 точки. Кит Клантън вкара 15 за Левски, а Немане Милошевич добави 14. Светослав Острев с 20 и Николай Гродзе с 17 бяха най-резултатни за варненци. Преди началото на мача, играчът на варненци Симеон Илиев получи специален плакет за най-добър борец под кошовете в шампионата. Най-накрая изиграхме добър мач, заяви старши треньорът на моряците. Мога да похваля отбора и старанието на момчетата. Пак упряхме до няколко наши грешки. Имаше огромно подценяване от страна на играчите на съперника към нас, но аз съм доволен от играта на нашия отбор. Завършихме сезона с този мач подобаващо. Показахме най-после характер и дух, който ни липсваше в последните срещи. Два паса в последната минута решиха изхода на двобоя. Не успяхме да атакуваме коша на противника. Ако ги нямаше тези грешки, можеше да се поздравим и с победа. Такъв матч в такова време, ако си вкараш кошовете накрая, ти ще си победител. Имахме възможност, но не се възползвахме, завърши Дарин Великов. Хамбалистите на варненския Спартак до 19 години спечелиха бронзовите медали в държавното първенство в тази възраст, след като спечелиха малкия финал срещу Интер Благоевград с 49 на 40. Още по темата. Хамбалистите до 19 години на варненския Спартак победиха Интер Благоевград с 49 на 40 в малкия финал на държавното първенство в Хасково и така спечелиха бронзовите медали в шампионата. С нощи полуфинала соколите отстъпиха драматично на домакина Асти Хасково с 36 на 39. За днешния успех най-резултатен бе Ивелин Йорданов с 16 гола, а Даниил Ангелов добави 11. Прикърчихме съперника в последните 10 минути, когато се откъсахме в резултата. Доволен съм, че завършихме с победа и взехме медал. Но няма да скрия, че като цяло съм разочарован, тъй като отборът беше подготвен за титла и тя бе целта ни, заяви треньорът на варненци Веселин Станков. След отличното си представяне на турнира в Световната купа по художествена гимнастика в Баку, късно с нощи от нас се завърнаха и родните играци. Предлагам и мненията на треньора на националния ансамбъл Весела Димитрова, както и на националките Стефани Кирякова и Катрин Тасева. Зависи как се възстановява Теодора. След неутре в други ден пътуваме за турнир в Гвадалахара, което също така ще ни е една проверка преди европейското. Момичето се включи много добре. Никой почти не разбра, че играме с резерва, така че наистина страшно се помагаха и много се стара. Изключително съм доволна от всички деца. Очакванията са винаги големи. Ние се стараем да правим това, което можем най-добре, да го показваме всеки път и медалите сами идват. Ми чувстваме се страхотно. Всъщност ние пътувахме с отбора по тайкондо. Тях също искаме да ги поздравим за успеха, който са постигнали. И е страхотно, когато се прибираме така от дома всички отбори с успехи и сме много щастливи. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.